Големи дни преди Коледа при децата от детската онкохематология на Исула изненадващо се появиха алпинисти, облечени като приказни герои. Мисията им беше да зарадва децата с подаръци в болничната стая. Как реагираха малките пациенти, повече сега от Алис Дамянова. Алис. Здравейте, мисията им със сигурност беше успешна, тъй като предизвикаха широки усмивки и им дадоха глътка и радост и празнично настроение. В момента се намираме в Обединеното полуклона на учения Хикеру, отново детското отделение, където също е последната сбирка на алпинистите, които днес се превърнаха в истински герои за децата. Тук съвсем наблизо е и най-малкият пациент, който бързо разпакува своя подарък, малкият 3-годишен Никола, но повече от атмосферата можете да чуете сега. Заведен ли се, заведен? Виж тук правят едни странни. Да, това ги правят. Като пекме на Илиенци, това беше разпъпано. Бай мангал, I got the power, а? Там са наредили вече тъц. Да. И много бързо минахме там. Така малко, пък по-голямо круш си взела. Ми точно, аз се ангажирам с тия кучета. Всички са за към Цар Борис 3. Как викаше пената? Не третия, 3. Други има велосипедисти. От тук той с колата прелетел и е там в рейса. Индили-миндили. Големи дяд. Възрастните хора в читалището село Бяган са събрани нуждата да И ето, моите. нуждата да бъдат заедно. Как ти е телефонът? Добре, само че така си го направил, че като натискам бутон и то прави пък. Това много махнаме. Да, преди не беше така. Ама звъни ли? На мен никой не ми е звънел. Вчера получих, като ми платихте телефона, съобщение, ама се чу се де. Аз си го бях поставила там в кухнята, да ми смият банята. И дойде съобщение. Викам, платили са телефона. Да, бе, ние с майката бехме. Индили-миндили. Бех свидетел как едни се сджаскаха. Бе, случват се тия работи. Един идваше отгоре, другия отстрани, фраз по средата. Аз така пинди. Издумкаха се. Ама сбиха ли? Оттам идваше дето, не знам. Ти избяга. Не съм избягала, аз сигурно съм чекала тук трамвая. Тук се събрахме нещо. Това не ми харесва. Сега посана се светофара. Няма много нагоре. Изобщо не. Движат се. То си върви по средата. Там е най-лесно. Няма той за райките си.
Да, беше сложено в багажа, пиндери-миндери тити. Ти карал ли си Пижо или не си карал Пижо? Не съм. Ясно съм пиндери-миндери. Но иначе са много красиви, така като дизайн, всичките са много хубави. Мен като кола не ми харесва. Френски беха. Франсе. Разпи сега. Че е това време още? Да е. Ма нали си оставим джамата? Къде ми е лифчето сега? Намери си, развалих си левче. Браво, пинди. Ако ми левчето ще завиваш. Няма бе, Тренди, горе. Да бе. Ме объркват. По центъра няма, тук са се натрупали, гледай. Да, гледай, става и трамвай има там даже. Нали би път нещо трамвая да е направил? Не, ето още един минава. Ето другия трамвай. Отпуши се, Тронги. После трябва да го мислиме нещо, пиндери. Какво става, бе? Не знам. И то са в две редици. Това да не е всичко за от Калфон. Ами нищо чудно. Са луди. О, боже, боже. И тук даже е заед. Не Тронги ще търси на места. Не, е там. Ма не, ма е много тесничко там. Не, така ми се е видело, аз не изчетох да има. Е, така в нашата кола. Абе, то верно няма никога. Бутнеш тук количките на бабите. Тронги е там долу. И където спреш, Жоро, да намериш. Е там чак. Ето. Да. Ами спри там, бе. То ще върнем количката, после малко повече ще вървиме. Виж какво става. Знаеш, чай сега си взема телефона. Чакай, Сега спреме техниката пиндери.